En Bulgarie, je suis venue depuis... j'ai quitté là-bas le Tchad. Je suis venue en Turquie. Après la Turquie, j'ai entré en Bulgarie en frontière comme ça. J'ai essayé avec une fausse carte d'identité. Et puis j'ai entré en Bulgarie avec. La Bulgarie, je suis choisi parce que c'est un pays de l'Union européenne. C'est, bon, non pas à 100% un droit de l'homosexualité, mais c'est à 50% parce que c'est un pays de l'Europe. Mais nous aussi, c'est mieux par rapport à mon pays et puis ou par rapport au Turquie. По принцип бежанската общност не е приета в България, тези, които идват от южна граница. Говорим за хората от Северна Африка, от Азия, от Сирия, от Афганистан, от Ирак, от Иран. Те не са приети като цяло. Когато обаче имаме ситуация, в която ти си допълнително маргинализиран заради, да кажем, расата си, някои от тях са от африкански произход, и заявиш и принадлежност към LGBT общността, това допълнително още повече те поставя в една жестока социална изолация и от страна на институциите, не само на общностите. Затова много често тези хора крият или бягат. Те не остават до края да изчакат процедурата си, да разкажат всичко в интервюто. И това, което много се нуждаят, е колкото си възможно по-рано в производството на разглеждането на техният случай да се появи организация, да се появи някой, който да може да защити правото им да бъдат различни и да могат да заявят всички от тези неща, които са важни в техният конкретен случай. Обикновено това са организации. Не може много да разчитаме на институциите, за съжаление. The most difficult things for him that nobody had intention to understand him. Quand je suis arrivé en Bulgarie ici, c'est la première fois que j'ai demandé la demande d'asile en Bulgarie ici. Et ils m'ont mis au camp là-bas comme des réfugiés, c'est presque 3 mois. Et ils m'ont donné refus. Ils ont refusé ma caisse, ils ont dit que non, c'est pas possible. On vous retourne là-bas au Tchad. Mais si je retourne au Tchad et ils me tuent, ça à 100%, je sais. Това, което беше много тежко за нас, е да гледаме как той все повече социално се изолира и как липсата на статут му отнема базовото усещане за сигурност. И няма как поради липсата на тази сигурност ние да започнем каквото и да е лечение или интеграция, тъй като той беше изключително фиксиран в това, че аз нямам статут, на всеки момент могат да ме депортират. Là-bas au Tchad, l'homosexualité est punie, c'est dans les prisons et puis dans les morts. On va vous tuer et puis la peine c'est presque 20 à 15 ans en prison là-bas. Tu peux rester, mais c'est pas possible que tu peux résister là-bas parce que on a vu plus de gens, ils sont là-bas, mais directement ils ont tué. Je manque beaucoup de choses parce que avant là-bas dans mon pays, j'ai un petit ami, on est ensemble avec lui et puis les gens là-bas, c'est le policier, ils ont attrapé, mais ils ont tué, je sais. Pour cela que jusqu'à là, je pense à lui, quoi. Ouais. Si on est ensemble, je sais, c'est un peu très bien comme ça, mais il n'y a pas de chance. Мохамед от Чад е един изключителен млад човек, който е много чаровен и впечатли нашия екип с историята си. 4 молби сме подавали, 3 отказа е получил от агенцията и съответно от обжалването в съответните районни съдилища. И при 4-тият опит с комплексни усилия от страна на социален, психологически екип, психиатър, дори успяхме да защитим правото му на закрила и то е с международна закрила вече, с статут в България, с хуманитарен статут. Когато получиш отказ, това не е края на света. Това е първото и най-важно изречение, което им казваме. Битката продължава и не са сами.